колкото и не вярва на агенциите Той се обяви в момента. Той се обяви вече веднъж за винаги и това не би подхождало на патриотичните заявки просто, според мене. Така си мисля. Миглена Кунева... Миглена Кунева, трябва да ти кажа, тя би била един прекрасен президент за себе си. Само за себе си. И само за себе си. Даже не знам дали за своето семейство. Значи, тя е един маркетингов продукт, който, между другото, само който не е работил с нея, може да има добро мнение за нея. Само който не е работил с нея. Тя имаше едно изключително високомерно отношение. Ние заварихме 2 години. Аз не съм я виждал нея. Аз не съм я виждал. Тя не контактуваше с нас. Тя имаше едно високомерно отношение въобще към всякакви други българи. Ти тук сега се наливаш вода в мелницата на Волен. Не, повярвай ми, не. Тук не става дума да наливам... Значи тя е единственият човек, който би ме накарал да мисля кой е по-лошия вариант. Бойко Борисов или Миглена Кунева. Казвам ти го едно към едно. Единствено, значи казвам ти, защото това е... тук вече, нали, все пак тя говори английски, даже повече отколкото трябва. Примерно аз съм ги виждал заедно на празна зала, двамата с Ники Младенов да си говорят на английски в празна зала, при което той казва Кунева, а тя му отговаря Младенов. Разбираш ли? Което е просто... Трябва да се гледа. Трябва да се гледа. Мен ми паднаха ми очите. Нали? Те живеят в един абсолютно иллюзорен. Тя за мене би била, може би, най-лошия избор след Бойко Борисов за България. Тя не ни зачиташе нас за хора, европейските депутати. Представи си за въобще някой човек... Кажи ми, тия избори могат ли да бъдат купени? Доколко могат да бъдат купени тия? В каква степен купения вот може да... Тези избори ще бъдат купувани много по-внимателно, много по-прецизно, отколкото другите, които са били купувани на ангро, защото те са свързани с оцеляването на личното оцеляване на Бойко Борисов. Той ще създаде организация по този въпрос. И изследователите трябва да видят кои са хората, които ще посегнат към него. Аз не вярвам, че българина, че мъжете, жените... жените са по-големи мъже, но мъжете да приемат, че такова поведение трябва да бъде толерирано. Те значи са на ръб са. На ръб са да отидат пред Министерството на земеделието. На високи токове. Там при тия. Да, сериозно, аз не мога да... Просто не мога да го... Ти приемаш ли това като начин на поведение? Човек, който трябва да следваш. Значи за мен лидерът е човек, който трябва да бъде следван. Той не може да бъде чубанин. Лидерът седи отпред. Той води. Той показва. Той казва всички с колела. Тръгва пръв с колелото. Той казва, ето, аз ще ви покажа. Даже не е нужно да го казва. Той трябва само да го показва. Успехът говори сам за себе си. Ти не е нужно да престанал да ми обясняваш успеха. Аз успеха мога да го долува. Ти не престанал трябва да ми обясняваш за успеха или нещо такова. Това са глупости.